Здравейте! Да, Кнежа. Най-хубавият град. Много е хубав град и хората са много приветливи. Да, гостоприемни. Гостоприемни, да. Да. Здравейте, радваме се, че сте тук. Ясно. Искаме повече работни места за хора с две образования и са магазинерки. Пенсионерите мисля, че усетите някаква първа разлика. Да. Затова сте тук, да. Ще продължиме. Те вижда се и в национален план как свършат, вижда се и на местно ниво колко неща направихте. И се стремим да запознаем с населението в общината, какво е постигнато, какво е направено. Хубаво беше това, което направихте, продължете. Само... Ви здравите сте. От Кнежаса и повечето мнозинство. Да, трябва по-голям. Но политическата култура на село е различна от големия град. Да, ако знаете, стърпите гони тук, хората внутрите сериозна работа. Ми, благодаря, че вас не ви изгони. Животни дерам. Крави. А колко декара обработвате? Около 1000 декара. Е, сериозно? Това не е голема сума. Тук има 30, 100 хиляди. Ние са потребни производители. Ние това, което искахме да направим, е да вземем субсидиите с таван около 20 000 декара, така че да има повече субсидии за по-малките производители и по-малко за най-големите. То, който има 30 000 декара, не мисля, че има много нужда от субсидии. Да, ясно. Милионар. Надявам се да успеем в това. Благодаря. Разчитам на всеки човек. Така, нормално. Благодаря. Добре дошли, успешна кампания, успех на избори. За първи път на 15 септември няма да бъда в училище, обаче каузата се струва. Държавата да не е мащеха за децата. Това, което виждаме навсякъде, е, че хората наистина искат промяна. Бяхме 7 месеца в управлението, имаме много конкретен план. Примерно, антикорупционната комисия да започне да работи. Да, не можем да изтриеме с вълшебна гумичка цялата корупция в България, но ако тази комисия започне да работи, това ще промени нещата много, особено в тези малки градове, където обикновено има един или двама феодали, които държат всичко. Айде като... Значи пиша, за бъдещия премиер на България след 20 години пожелавам много успехи и реализирани мечти. Много ви благодаря. И ви пожелавам успехи. Аз исках да говоря с вас, нали смисъл да дам нашата подкрепа на моето семейство и на моите близки. Моите деца са в Щатите, те също ще гласуват. Къде са? В кой град? Вашингтон. Но те желаят да се върнат за пак. Еми, ако успеем да направим нещата, които ние се надяваме. Разчитаме на вас. Да, ще могат да се върнат. Здраво ви желаем, много късмет. Много благодаря. Ще държим за вас и това е. Еми, разчитаме на всеки глас. Да, промяна и млади хора. Благодаря ви, късмет ви желая. Надявам се. И аз ви благодаря, че не се отказвайте от хората. Моля ви се. Благодаря ви. Не, имам внук програмист и не искам да гледа към чужбина, искам да се остане тук. Държавата има нужда от тези млади хора, от умни хора. Нали така? Абсолютно. Защото и вие така сте дошли, вие сте умни хора. Върнахме се с тази цяло. Дълги години съм член на ГЕРБ. Сега съм разочарован. Щом да си колене, да си реже глава. Да. Предполагаме да си продължите промяната.